Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Остава частичното бедствено положение в наводнените села в Бургаско след обилните валежи. Река Велека преля и потопи странджанското село Кости. Има евакуирани хора, обявено е частично бедствено положение. Затворен е пътят между Синеморец и Резово. Село Димчево остава трета седмица под вода заради скъсаната дига на река Факийска, чието ниво отново се вдигна. Днес, ако водата се отегли, се очаква да започне описване на щетите. Продължава записването на желаящите за вакциниране от сферата на образованието. Над 5000 учители и помощен персонал в София са изявили желание да бъдат имунизирани срещу COVID-19. Това е малко над 20% от педагогическия и непедагогическия персонал в детските градини и училищата в община София. В столицата кабинети за имунизация са разкрити в 16 лечебни заведения, медицински центрове, в които учители и помощен персонал в образователната система могат да бъдат имунизирани. Столичната регионална здравна инспекция до момента е получила около 30 000 дози от ваксините на Pfizer и на Moderna. В София приключва първата фаза от плана за вакцинация, която включва персонал на лечебни заведения, медицински специалисти, фармацевти. Заедно с това обаче стана ясно, че в страната едва 28% от пълнолетните българи биха се вакцинирали срещу COVID-19, докато 43% не биха го направили, предимно защото не са сигурни, че ваксината е безопасна. Това сочи изследване на Тренд. А през последното денонощие са вакцинирани 3283 души и така общият им брой става 45917. 967 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са около 8% от направените 11452 теста. В болница се лекуват 2901 пациенти, от които 279 са в интензивни отделения. Излекувани за денонощието са 1512 души, а починалите са 36. Българските граждани, които пътуват за Чехия от 5 февруари петък, трябва да предоставят негативен антигенен или PCR тест за COVID-19, направен не повече от 48 часа преди пътуването, съобщават от външното ни министерство. 5 дни след пристигането си в страната, гражданите следва да си направят отново PCR тест и да го представят на местната служба, като до тогава са под карантина. Те са длъжни да носят предпазна маска 10 дни след пристигането си. И към новините от Русия, където по време на протести срещу ефективната присъда на Алексей Навални са арестувани над 1400 души. Хиляди излязоха по улиците на Москва, Санкт-Петербург и други градове, за да се обявят за незабавното освобождаване на опозиционера. Вчера Московски съд осъди Навални на 2 години и 8 месеца затвор по обвинение в нарушаване на мярка по негова условна присъда. Въпреки че центърът на Москва беше отцепен от полицията, привърженици на най-яростния критик на Кремъл все се събраха на демонстрации. Кадри от протестите показват брутално полицейско насилие срещу демонстрантите. Само в Москва задържаните са над 1050, около 250 са арестуваните в Санкт-Петербург. Европейският съюз, Съединените щати и Великобритания призоваха за незабавното освобождаване на Алексей Навални. Говорителят на Руското външно министерство заяви, че това е вътрешен въпрос за Русия и международната общност не трябва да се намесва в него. Надежда за край на правителствената криза в Италия. Президентът Серджо Матарела покани за разговори бившият президент на Европейската централна банка Марио Драги. 73-годишният Драги оглавяваше банката до края на 2019, след което се оттегли от обществения живот. Очаква се да му бъде предложено да състави правителство, след като премиерът в оставка Джузепе Конте и бившият му коалиционен партньор Матео Ренци не успяха да се споразумеят за състав на кабинета. Ренци оттегли подкрепата си за правителството в знак на протест срещу овладяването на пандемията и последвалата рецесия. Драги и Матарела трябва да се срещнат по обяд днес, но бившият шеф на Централната банка не е коментирал дали ще приеме поканата да заеме премиерския пост.
Най-богатият човек в света, Джеф Безос, се оттегля от ръководството на своята компания Амазон. След повече от 30 години начело на онлайн гиганта, Безос обяви, че вече няма да бъде главен изпълнителен директор на компанията. През есента постът му ще бъде зает от Анди Джаси, а милиардерът ще стане изпълнителен председател. Безос съобщи, че планира да се посвети на разработването на нови продукти и инициативи. Сред тях космическият проект Blue Origin. Пореден неуспешен опит на космическата компания SpaceX. Прототип на кораба Starship се взриви при кацане след изпитателен полет в щата Тексас. Космическият кораб е предназначен за бъдещите полети до Марс. От компанията на Илон Мъск все пак определиха изпитанието като сравнително успешно. Корабът успя да прекара 6 минути и 26 секунди във въздуха, а до взрива се стигна след като не успя да застане в вертикална позиция при кацане и при досъка с земята се стигна до експлозия. Още новини ще откриете на сайта ни BNT News.BG, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето до края на седмицата, ще разберете след секунди от Ева Кикерезова. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. И днес максималните температури ще бъдат в много широки граници от едва 2-3 градуса в местата с по-трайни мъгли, най-вече в Дунавската равнина, до 15-16 градуса в югозападната половина на страната, където ще има и много слънчеви часове. В планините ще е предимно слънчево и топло за сезона, с температури след обед дори и по-високи, по най-високите върхове около нулата. А в курортите от 8 до 12 градуса на леко около 2. Опасността от лавини извън обработените писти остава много висока. Трайни мъгли се очакват днес и на много места в северната половина от Балканите, където дори ще прерамява, а температурите ще са по-ниски. В останалата част от полуострова, както и в планините, ще е слънчево и топло за сезона. Слънчево и по-топло от обичайното ще бъде и в южната половина от Апенините, в Северна Италия и в северозападната половина от Пиренеите ще вали дъжд. С валежи от дъжд на места проливни ще бъде в много райони от Западна и Централна Европа, а в северните части на Британските острови и в Дания дъждът ще преминава в сняг. У нас в четвъртък северозападният вятър ще разсее навсякъде мъглите и в цялата страна времето ще е слънчево. В петък и в събота ще се задържи слънчево, но в часовете преди обяд отново в равнинната част от страната ще е мъгливо. В неделя ще има повече облаци, но малка вероятност за валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден от мен, а сега към Христина.